любов моя, пиша ти това писмо, защото искам да ти кажа толкова много неща, но понякога просто оставам безмълвен. Както ти ми даде ръката си, за да я държа, така аз ти давам живота си, за да го пазиш. Аз ти приемам моя любов. Целуваш ме нежно, взимаш ме в прегръдките си и точно тогава, когато искам да говоря, аз мълча. Обичам те за всичко, което си, всичко, което все още не си. Ти си моят другар в живота и моята истинска любов. Може би просто искам да се насладя на момента. Ти, аз, любов, тишина. Нима има нещо по-хубаво от това. Аз ценя нашето приятелство и те обичам днес, утре и завинаги. Първо искам да ти благодаря, че те има, че ме намери, че дойде в живота ми. Аз те чаках много дълго. Ще се смея и ще викам с теб. С непоклатима любов и ще стоя за теб в най-доброто и в най-лошото. Благодаря ти, че не само дойде в живота ми. Благодаря ти, че остана. Обичам те.